Тази порта е началото на стъпалата към цитаделата, крепостта над Будва, от която се открива един невероятен изглед към крайбрежието. Непременно го посетете, обуйте си по-здрави обувки, защото не може с джапанки, за да се чувствате по-стабилни. Стария град, както виждате, кипи от разнообразни туристи от различни части на света, така както е било винаги тук на това място. Все пак Будва е пристанищен град. Може би малко сладолет ще ми се отрази добре. Я да си изберем.